Здравейте, вие сте с предаването Без формат. Великият експеримент и многомерната генетика на човека е темата на този епизод. Основният философски въпрос е: кои сме ние, хората, откъде идваме и на къде отиваме? И в каква реалност живеем? В студиото ни гостува Александър Стойчев, езотерик и следовател на българската духовна култура и история. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Какъв е този велик експеримент? Искам и си да започна с думите на всемирния духовен учител Бенисадо Ном, който е бил въплатен и е работил в България в края на 19-ти и в началото на 20-ти век. За голяма част от публиката е познат под името на приемника, който е приел духа на великия духовен учител Петър Дънов. Но името на великия учител е Бенисадо Ном. И за да може да навлезем в моята реалност, защото сега ще ви разказвам за моята реалност, и за някои това може да е историческо и научно фентази, но аз искам да разкажа за реалността, която на мен ми се иска да постигна, и думите на учителя са изключително завдухновяващи за всички, които искат да ме последват. И те звучат така. Излезте една нощ вън и обърнете очите си към онова далечно пространство, към онези светли звезди. То е великото бъдеще, което ви очаква. Там са всички онези велики библиотеки. Там е скрито великото знание. Това са култури, култури, култури. Това са същества, иерархии. Всичко той ще го прибродите. И като живеете по 100 милиона години на всяка една слънчева система, а те са 100 милиона слънчеви системи в нашата Вселена, един ден като се срещнем, вие ще ми разправите за всички онези ваши екскурзии, които сте имали, и аз ще слушам всичко това велико, което ще ми кажете с най-голямо внимание. Само тогава ще се разберем. Какво ни казват тези думи? И какво е отношението ми към този велик експеримент? Тези думи първо ни казват, че нашия дом е Вселената, а нашето време е вечността. 100 милиона по 100 милиона. Нали разбирате? Какъв е този велик експеримент? И каква е целта му? Кой го ръководи? Какъв е резултатът? Ние сме тези, които сме авторите на великия експеримент. Най-интересното е, че създали този експеримент, като истински експериментатори, ние сме решили да участваме в него. А не да създадем нещо и да изпратим някой друг да участва в този експеримент. Кои сме ние? Ние сме велики духовни същности, които идват от великото централно слънце, и които са стартирали нещо, което подобава на синовете на Твореца, а ние сме синовете на нашия велик Творец, синове и дъщери, нека да го кажа така, на нашия велик Творец. И тъй като нашата основна функция е творчество, ние сме се заели с една задача да сътворим нова Вселена. Как ви звучи всичко това? Погледнато от гледна точка на материалистичната наука, че ние сме еволюиращи биологични единици, говоря за хората, говорящи човекоподобни маймуни, които в процеса на там няколко милиона години еволюция са достигнали до нивото тотално да унищожат своята планета и да попаднат в една страшна безизходица в момента, та по-голямата част от хората да се чудят ще бъде ли тази цивилизация или няма да я бъде. Аз предлагам един друг поглед, защото когато цивилизацията влиза в криза, точно тогава е времето да разберем, че старата форма вече няма да работи и трябва да се раждат нови форми. Трябва да се започне от нови идеи и нови мисълформи. И затова Висшия свят ни подсказва, чрез тези, които имат контакт с него, че ние сме нещо повече от едни говорящи маймуни на планетата Земя. Аз пак не разбрах. Какъв е този експеримент? Каква е целта на този експеримент? Духовните същности, нали, или наречени ангелите от Великото Централно Слънце, преди 5 милиона години решават да се въплатят в четвъртото измерение, в което живеем ние. Четвъртото измерение можем да го определим като пространство-време, в което имаме дължина, ширина, височина, т.е. обем и време. Някои го наричат третото измерение, защото вадат времето, но терминът е пространство-време. Както другия термин е енергоинформация. Тези неща не могат да бъдат разделени едно от друго. Имаме термин пространство-време. Въплатяване на висши духовни същества в четвъртото измерение, с цел от това четвърто измерение
да се оттласнат и да създадат една съвсем нова вселена, която ще работи на едни съвсем нови принципи, която ще бъде 16 измерна. Ние живеем в 13 измерна вселена. Това са съвсем нови понятия за хората, които за пръв път ги чуват. Най-вероятно за пръв път ще чуят понятията многомерна вселена, многомерен геном, но ние трябва да излизаме вече от рамките на инволюционната наука, защото тя беше инволюционна до 2012 година и да започваме да боравим с нови термини и да започваме да виждаме света, нашата вселена, галактиката, Слънчевата система по един съвсем различен начин, с едни други очи. Докъде стигна този експеримент? Значи експериментът стигна до най-ниската точка на въплатяване. И сега в момента планетата и разумните същества на планетата Земя, заедно с тези, които им помагат, семейство на светлината, и тези сили, които са участвали в сътворяването на човешкия многомерен геном, а това са 16 цивилизации от различни галактики, са участвали в сътворяването на нашия многомерен геном, а нашето физическо тяло, биологичното ни тяло и биологичното ни ДНК е само една малка част от този многомерен геном. 16 звездни цивилизации от Плеядите, Арктур, Андромеда, пояса на Орион са участвали в този велик експеримент и с много голямо внимание и велика любов наблюдават експеримента и очакват ние да сме готови да осъществим контакт с тях. С каква продължителност е този експеримент? С кога началото му? Къде е? Експериментът е започнал преди 5 милиона години, като решителната фаза е стартирана преди 100 хиляди години. Тук на планетата Земя в четвъртото измерение. Но трябва да кажа, че тук на планетата Земя се срещат два клона от участниците в този експеримент. Единият клон е възходящ, защото духовните същности са се въплатили чак до първото базово измерение. Някой ще каже, защо толкова са се уплътнили? Защото, извинете, тялото ни все пак има и стъпала. Тоест, не може да съществува 13-мерна вселена без да има първо измерение. И от първото до 13-то измерение там трябва да работят разумни същества и да сътворяват нови реалности, да сътворяват нови форми на живот, да сътворяват нови измерения и нови вселени. И това се случва всъщност. Добрата новина, която искам да кажа на всички вас, които сте се обезверили и смятате, че нашата планета и цивилизация, извинявам се, нашата цивилизация на планета Земя на никъде не върви, тя просто прави следващата крачка към осъзнаване на това, което реално се случва тук. Ние създаваме една велика 16-мерна вселена и това е грандиозният експеримент, който е стартирал преди 5 милиона години. Тези, които подават тази информация, казват, и ако на някой му се стори, че това е прекалено дълъг срок, не забравяйте, че вие сте безсмъртни. И ето прочетах какво казва учителя Белисадоно. 100 милиона слънчеви системи, 100 милиона слънца, 100 милиона години. Така че 5 милиона години са предучилищна възраст, един кратък обучителен период. Колко успешен е експеримента? Експериментът е успял. По-малко от 1% е имало вероятност този експеримент да успее. Защо? Защо толкова нисък процент? Поет е такъв риск. Когато, знаете ли, високо духовните същности, според мен, колкото по-са напреднали, толкова по-сериозни задачи могат да си поставят и по-сериозни рискове да поемат. Нали, когато твориш нещо, винаги има шанс нещата и да се объркат, но даже когато нещата се объркат и се стига до един, как да кажа, не особено удачен завършек, по принцип той е удачен, защото опита остава, опита се записва. Ето както учителя казва, това са велики библиотеки. Ние трябва да кажем, че една от тези велики библиотеки е планетата Земя. Планета Земя представлява галактическа библиотека, където е събран опита на цялата галактика Млечния път. Записано в енергоинформационните пространства на планетата. И затова сме толкова интересни за другите цивилизации, които искат да дойдат тук
и да се възползват от този опит и да взаимодействат с едни изключителни същества, които сме ние, защото тук този експеримент е дал изключителен резултат, който никога не се е случвал в тази 13-измерна вселена. Кои са доказателствата, че този експеримент е успешен? Доказателствата са... Къде ги виждате вие? В информацията, която ни подават духовните същества от висшите измерения, те всъщност определят експеримента за успешен. Сега ние ще кажем, абе, този човек съвсем го напусна главата. Нали? Защото ние искаме доказателства, които да видим, да пипнем. Но ние трябва да знаем, че основната задача на експеримента е била хората в четвърто измерение да получат много високо ниво на свободна воля. А за да получат това ниво на свободна воля, е трябвало да забравят кои са. Тоест, толкова ниско да свалят вибрациите си, защото представете си и не високо вибриращи същности, духовни, които идват от 13-то измерение, които идват от центъра, от великото централно слънце на нашата Вселена и могат в това разбиране да се нарекат богове. Нали? Как те биха могли да попаднат в едно плътно, ниско вибриращо измерение, без да го дематериализират с високата си вибрация? Тоест, те трябва да създадат такива условия, така да им бъде подменена генома, така да бъде планиран и подменен, че това нещо да може да се случи. И това нещо се е случило. Ние сме тук. Но сме забравили кои сме. Така че те първа въпроса, който ти ми зададе, те първо ще си отговаряме на него, но тъй като този свят съществува единствено в нашите мисли, тъй като той е ментален по първия херметичен закон, за да може да разкрием тези неща и да си отговорим на този въпрос, ние трябва да започнем да мислим в тази посока. В концепцията говорящи маймуни, които на всичкото отгоре са толкова агресивни, че ще унищожат цивилизацията си и се налага в една друга концепция, трансхуманистичната, даже да ги чипираме, за да може малко да ги обуздаем. Нали, разбирате, че в тази концепция няма как да си отговорим на такива въпроси, даже няма как да ги зададем. Създадохме ли 16 измерения? Успяхме ли? Да, експеримент е успешен. Казва се... Приключи. Казва се... Експериментът приключи. Ние тепърва трябва да излизаме от състоянието, в което се намираме, от състоянието, че не помним кои сме. Тоест, пътя от сега, от тук нататък е ние да участваме осъзнато в това, което правим. Тоест, инволюционният процес, слизането, въплатяването в материята, 100%-ното забравяне кои сме, и това нещо е приключило 2012 година. Затова тогава свършва календара на майите. Не, че приключва света. Експериментът приключва. От тук нататък ние трябва активно да си спомняме кои сме. Какви затова качества имаме. Затова ли смятате, че пророчествата след 2012 година, направени след 2012 година, не са миродавни? Да. Смятам, че този по-малко от 1%, нали, как звучи само, духовните учители са казвали, че хубаво да се мобилизират всички сили, всички светли сили на планетата да се мобилизират, за да може експериментът да е успешен. Ще дам пример на една от планетите, която също е имала своя духовен път и своя експеримент. Нещата не са тръгнали в правилната посока. И тези същности присъстват на нашата планета като цивилизацията на китовите и делфините, но те са донесли със себе си опита, който ще ни помогне и вече ни е помогнал, разбира се, да преминем през кризисната точка, да използваме ядрено оръжие на планетата Земя. Тяхната цивилизация е загинала и техният експеримент е приключил, но опита от тяхната цивилизация се ползва от нашата, така че за това твърдя, че тук ядрена как? Война няма да има и цивилизацията няма да бъде унищожена. Просто техния опит... Кое ви дава този оптимизъм? Оптимизъм?
техният опит ще бъде ползван от нашата цивилизация. Аз ги знам тези неща. Хубаво е другите хора да ги знаят. Оптимизъм ми дава това, че ние творим тази реалност чрез силата на мисълта си. Споменал съм и друг път, че ние имаме представители на българския род, представителки, защото в по-голямата си част са жени. Слава Севрюкова, Вера Кочовска, Ванга, които са контактували с енергоинформационни полета и са използвали силата на мисълта си. Ние творим тази реалност чрез силата на мисълта си и имаме много времеви линии, по които да тръгнем, много квантови реалности, в които да попаднем, и затова е много важно ние да знаем в коя квантова реалност искаме да живеем и по коя времева линия да тръгнем. Ако някой има голямото желание да попадне в квантова реалност и времева линия, където се случва Трета световна война, или иска да изживее ядрена катастрофа, най-вероятно на него ще му се даде тази възможност. Хората, нали, духовните същности, които искат да изживяват други реалности и които искат да вървят по пътя на светлината с помощта на семейство на светлината и които много добре осъзнават, че разрушителният опит на планетата Земя е достатъчен, за да го изживяваме отново. Ние сме тук, за да придобиваме опит. Защо да разрушаваме цивилизацията, като назад във времето сме разрушили много цивилизации? Това щях да ви кажа, случвало се и преди. Да. Защо да правим грандиозни планетарни войни, като назад във времето ние сме водили грандиозни планетарни войни? Тоест, това всичкото не ни е необходимо. Този опит ние вече го имаме. Ние трябва да разберем, че сме тук да придобиваме уникален опит. И за това зависи от мисленето на хората. Ако хората имат желанието и са готови да изживеят една друга светла реалност, където те са високо духовни същности, които са създадени по образ на Твореца и трябва да се уподобят на него, нали? Творци на нови измерения, творци на вселени, творци на нови форми на живот, то те ще изживеят този опит. Тези, които искат да участват в разрушения, войни, дадена им е възможност даже в това измерение и в това време, в момента, да участват в разрушения, войни, нали, за голямо съжаление, в убийство на себеподобните си. И те го правят. Всеки избира. Какво разбираме под многомерна генетика? Значи, геном. Многомерният геном на човека повтаря структурата на нашата Вселена. Както нашата Вселена е многомерна, нали? Микрокосмос, макрокосмос, нали? Така е казано. Както нашата Вселена е многомерна, така и нашия геном е многомерен. Тоест, нашата Вселена има три духовни центъра. Това са тези 13 измерения, за които говоря. Нали, виждаме как в едни тайни общества се говори за 13-то стъпало. Нали, числото 13 е много такова интересно. Първият духовен център, това е 13-то измерение, това е Великото централно слънце. От 12-то до 8-то измерение е втори духовен център и от 7-то до 1-то измерение е трети духовен център. Нашата многомерна генетика е интересна с това, че ние доброволно сме дали съгласието си опита, който се е намирал в третия ни духовен център, от 7-то до 1-то измерение, да бъде сменен с нов, с уникалния опит на тези 16 звездни цивилизации от различни части на Вселената, от различни галактики. Ние сме подменили, затова те участват в този велик експеримент и ние носим техните гени, нали, в третия си духовен център. От 7-то до 1-то измерение ние носим гените на тези 16 звездни цивилизации, за които вече споменах. Тук интересното за, нали, много хора и от нашите зрителите първо ще чуят много неща, но това ще бъдат въпросите, които да си зададат и да започнат да търсят в тази посока. Нали, да разчупваме модела на нашето така наречено материалистично мислене, защото материята е разумна и тъканта на Вселената, тъканта на мирозданието е разумна, жива, вечна енергоинформация.
ние трябва да разсъждаваме от тази гледна точка. И ние живеем едновременно във всичките тези 13 измерения, а тъй като експериментът е успешен, ние потенциално вече живеем и в онези 4 измерения, които допълнително сме, извинявам се, 3 измерения, които допълнително сме сътворили, защото това, което ние сътворяваме в момента е 16-мерна Вселена. Кои са тези 3 измерения? Не мога да ги определя кои са. Нали, това са 3 допълнителни измерения. Значи, ние в момента нахвърляме неща... Какъв бонус ни дават? Бонус, че в 13-измерната Вселена ние ще започнем да живеем изведнъж в 16-измерна. Тоест, ние ще реализираме изцяло потенциала си на творци, на божествени същности, на велики духовни същества. Вие наистина сте много голям оптимист. Добре, защо до всичко това не го учим в учебниците? Защото това до 2012 година, нашата наука е била инволюционна. Тоест, когато ни се разказва, че ние сме еволюиращи биологични видове, нали, това не е съвсем така, нали, защото биологичният вид, тялото, биологичното тяло, което ни се дава, което ни дава възможност да контактуваме с планетата Земя, с четвъртото измерение, нали, да пипнем, да помиришем, да видим, сетивата, които ни са дадени, те са ни дадени, за да боравим с измерението, в което се намираме, но в това тяло живее една душа, която е нещо много по-различно, много по-финно, и това е истинското ни аз, това е нашата същност. Ние трябва да започнем да боравим с други категории. Какво имате предвид? Имам в предвид, че ние сме високо издигнати духовни същности, както вече казах, и трябва да започнем да боравим с тази категория. Ние сме слезли да работим в една плътна материя. Тази материя ни оказва огромно въздействие. Ние сме забравили кой е наш истински, откъде идваме, нали, кой е истинският ни дом, кой е произхода ни, нали, откъде идваме и на къде отиваме. Нали. Това беше философският въпрос, който така вълнува умовете на всички мислители нали, в нашата цивилизация. И инволюционната наука, така сме го планирали, нали, да стигнем до най-плътната материя, за да може в тази най-плътна материя да придобием определен опит, да вземем определени артефакти. Много интересно, че в този експеримент голяма част от душите са обещали да се възнесат заедно с телата си. Знаете, че в нашата цивилизация, в духовните трактати, религиозните трактати, има само две личности, две духовни същности, които са се възнесли с телата си. Това са Енох и Илия. А Илия е прерождения Йоан Кръстител. Тоест, двама вече са успяли. А сега, когато нашата цивилизация се намира на ново ниво на развитие, тези възнесения заедно с телата, т.е. този уникален, как да го нареча, инструмент звучи твърде грубо, защото тялото не е инструмент, това нещо, което е родено на планетата Земя, ще бъде пренесено и в други измерения, защото това е най-съвършеното нещо, което съществува на планетата. Ние се отнасяме с телата си по един безобразен начин, не разбирайки, че това е нещо съвършено. Съвършената машина. Мина машина. Това е нещо съвършено. Не мога да го нарека машина. Нали? Тази нашата цивилизация, която е слезла на това ниво, да разбира процесите чисто механично, да, част от етапа на придобиване на опит тук на планетата Земя. Но всичко е жив разум. Това щях да ви питам. Какво всъщност е разума и какво е мястото му, когато говорим за всичко това? Какво е разума? Задаваш ми въпроси, които просто как да отговорим? Ще се възползвам от подсказката, която е дал учителя Дънов. Той казва така: разума на един ангел като обем е
колкото разума на всички разумни същества на планетата Земя. Ти ми задаваш въпрос как да огранича безкрайното. Тоест няма как в нашия материален ум и в състоянието, в което се намирам, аз и което се намираме хората, да дадем отговор на тези въпроси. А как се отнасяме с разума си? Ние сме разума. Как да се отнасяме с нещо, което сме ние самите? Това е нашата същност. Ние сме жив разум. Преди всичко. Не биологичното тяло, което има определен цикъл на живот на планетата Земя и след това престава да бъде функционално. А то престава да бъде функционално, защото ние не знаем как да го използваме. Ние не знаем как да използваме даже тази малка част от генома, която се съдържа в записана в така нареченото ДНК. Знаем, че ДНК е дезоксирибонуклеинова киселина. Тоест, това е само една малка част и даже в тази малка част, в която има милиарди съединения, учените, които изучават човешкия геном, са стигнали до извода, че само 5%, по-малко от 5% знаят за какво служат. А другите, така много благородно ги кръстиха джънк или буклук. Тоест, представяте ли си, в това съвършено, в този съвършен инструмент някой да е вложил някакъв си... Ние много често това, което не разбираме, го кръщаваме тъмна материя, тъмна енергия, пълкулк и така нататък. Някакси не сме уважителни към това велико творение, което сме сътворили самите ние. На къде вървим? И така да завършим това предаване. Ние вървим към светлината. Ние вървим към едни много велики, много велики постижения. Но за да се случи всичко това, ние трябва да се научим на любов. Нашата цивилизация се опитва с сила, с насилие да решава проблемите си. Виждаме го и днес. И днес виждаме това. Тоест, когато казах, че ние сме цивилизацията на свободния избор, на нас ни е дадена възможност да избираме варианти. И мен много ми се иска хората да започнат да избират любовта. Когато решават своите проблеми, да избират любовта. Много е по-лесно и винаги се получава. Много ви благодаря за това интервю. И аз благодаря. Това беше всичко от днешния Без формат. Останете с ETV и до следващата ни среща.